В медиацентъра на Българското национално радио се проведе пресконференция в подкрепа и събиране на средства за 33-годишния Андрей Димитров. По инициатива на Българското национално радио бе организирана благотворителна кампания, която подкрепиха футболните клубове на ЦСКА и Сливнишки герой, които играят на 4 ноември. Привърженикът на ЦСКА е с ампутиран крак след получена футболна травма. Част от приходите от билетите от срещата ЦСКА Сливнишки герой ще бъдат дадени за закупуване на нужната протеза за Андрей. На пресконференцията не успя да присъства изпълнителният директор на ЦСКА Пламен Марков, а спортният менеджер на Сливнишки герой Венцислав Рангелов разясни подробностите около благотворителната инициатива. Аз благодаря за всичко това, което се прави в подкрепа на това момче. Наистина, това, което аз чух в ефира на Радио Хоризонт, както се оказа и разказаха двете водещи на двете програми Хоризонт и Христо Ботев, съвсем нормално е. Всеки един смятам, че би постъпил по този начин. Това, което аз чух от ефира, от изказването на майка му, от неговото изказване, от анонса на водещата, естествено е да, така, да ме трогне и да потърся някакъв начин да се включим в една инициатива, която вече се вижда, че е факт, за което аз съм много радостен. И първото нещо, което ми мина през главата как да помогнем на това момче, беше това, че ни предстоеше една футболна среща от нашата югозападна В-група между двата водещи отбора към момента, ЦСКА и Сливнишки герой. Зная, че този матч би предизвикал доста сериозен интерес. Но тъй като ние сме домакини, имаше доста сериозна полемика по отношение на това. Аз реших да се възползвам от правото си по споразумение на двата клуба. Изподелих това с Пламен Марков и решихме да дадем нашето домакинство на ЦСКА и матча да се проведе там. Защото спортните журналисти знаят, ние имаме наистина прекрасна база, но към момента тя разполага само с 2000 седящи места. Нямаме тая възможност да съберем толкова много фенове, които биха дошли на това дерби от ЦСКА и нашите фенове, разбира се. Така че реших да го споделя с господин Марков. Направихме го, то е вече всеизвестно. Разбрахме се по отношение на техническите параметри и най-вече повода, по който решихме това да стане на Българска армия, е именно тази подкрепа, която и двата клуба изразяваме в помощ на това момче, което в последствие се оказа пък, че и фен на ЦСКА. Той е бил юноша на ЦСКА. И съвсем нормално е в по-голямо присъствие, с повече хора, повече фенове, да се съберат повече средства за него. А пък и както виждаме в последствие, усилията на медиите се увенчават така за сега с успех. Надяваме се, че от тази пресконференция ще стигне този зов за помощ до много други хора, до бизнесмени, хора, които са с по-сериозни възможности, защото наистина сумата, която трябва да се събере, тя не е никак малка. Трябва да сме благодарни, разбира се, и на канал 1, на Българската национална телевизия, на сутрешния блок. Денят започва, защото аз поне така като разговарях и с хора от вашата гилдия, разбрах, че за първи път се случва това в ефира на националната телевизия, да са две водещи на две програми Радио Хоризонт и Радио Христо Ботев. И в наше присъствие с Пламен Марков да обсъждаме за как може да се помогне и да бъдем полезни на това момче. Така че аз смятам, че това, което в момента се случва, може би не е за първи път, но както анонсираха и госпожа Цанева
наистина медиите и чрез вас и то спортните медии най-вече, защото става въпрос тук за момче, което е било активен спортист и е загубило своя крак именно от спорта, биха се обединили около това, което в момента е целта, да се наберат повече средства за изграждането на една такава протеза. И ето, че медиите за сетен път доказват своето величие в ефира. Се включи господин Захариев, който, както и мен, съвсем случайно е чул този зов за помощ. И ако сте слушали и предаването, в което той участва, на Христо Ботев, ще знаете, че той наистина е човек, който се занимава с проблемите на параолимпийците и желанието на това момче да се върне обратно на спортния терен или по принцип, по начин, по който той вижда по-нататъчното си развитие, би могло да се случи и да не е само към момента мечта, да стане реалност. Това аз поне разбрах от господин Захариев, той ще има възможността да бъде по-конкретен с това какво би могло да помогне параолимпийската организация. Така че и още нещо бих казал за медиите, което предизвикаха интерес и пак случайно на вълните на радиото, пътувайки с автомобила си, един така широко известен и популярен българин, като Тити Папазов, който не загръбва такива инициативи, и той чу в ефира на радиото за това, което искаме да направим тази дарителска кампания. Той също се включи и каза, че в момента е в Турция, но всичко това, което зависи от него и това, което е обещал в ефира на Националното радио, той ще го изпълни. Така че по-нататък ние имаме с него доста работа по набиране на средства. И пак казвам, това, което правите вие като медии, това, че присъствате тук и отразявате едно такова събитие, вече извън политиката, извън политическия живот, извън всичко останало, което е не по-малко важно, разбира се, за страната ни, но един такъв жест, аз съм сигурен, че когато има затруднение българина и когато някой се нуждае от такъв зов за помощ, ние тогава се мобилизираме. Показано е това в доста случаи на нуждаещи се хора при определени и инциденти, и бедствия, как българина умее да се обединява около това и да бъде съпричастен.